Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков. Преводач Десислава Петкова. Ролите озвучиха актьорите Иван Петков, Петър Бонев, Стоян Цветков, Славомир Радев, Татяна Етимова, Петя Баджиева, Живко Джуранов. Тон режисьор Пламен Пенев. Режисьор на дублажа Десислава Софранова. Тайни агенти, Пери започна мисията си. Вкарайте кодовете му и имате шанс да спечелите фантастични награди. Щом получите цифрите, идете на disney.tv и ги вкарайте като код, за да се състезавате за ежедневните награди и една голяма награда. Мисията не е приключила. Можете да печелите ежедневни награди и през декември. Пери ще ви праща кодове всеки ден през този месец. Сега е само втората седмица. Следете за Пери през декември. Успех! Air Hawks представя хеликоптера Хоукай, ястребово око, първият хеликоптер с вградена микрокамера. Направи стотици снимки. Заснеми до 5 минути видео по време на полет. Улови мигове, които няма как да хванеш с друга камера. Маневрирай с Хоукай и улови дори забранени за теб кадри. Свали ги на компютъра си и с безплатния онлайн Air Hawks сайт ги публикувай, за да ги видят всички твои приятели. Хоукай, ястребово око от Spin Master и Felix Toys. Играй антимонополи. Разбий монопола. Ти можеш. Антикризисни мерки от Комсет. Здравей! Мария е прекрасна. Тя казва над 90 фрази на български язик и е малка кокетка. Ще ми направите ли нова прическа, моля? Тя има прекрасна русокоса, за която се грижи всеки ден с любов. Хайде да танцуваме. Мария пее и говори на български язик. От Байер, Германия. Аз съм Лала Лукси, аз съм Лала Лукси, хайде да играем с теб. Аз съм Лала Лукси, хайде да играем с теб. Лала Лукси от Комсет, сладоранка. Не мога да повярвам на очите си. Moxy Girls е 3D. Moxy Girls Attitude, не вярвам на очите си. Цветовете оживяват, очилата си служи и Moxy Girls ще е 3D. Moxy Girls Attitude 3D. Търсете само в магазините на Комсет. Правим за Ненуко любимата храна. Сипваме каша, добавяме вода. Включваме и миксери, ето виж сега. Вкусничък обяд отвори уста. Храни се бавно. А свърши ли шишето? Ненуко е направила беля. Ух, как мирише. Интерактивна кукла Ненуко от Фамоза. Paper Gems, новата китара без струни. Абсолютно разбиване. Ти контролираш звука само с едно докосване. И свири истински акорди, истински песни. Толкова е лесно. Paper Gems, забавлявай се. Направи си рок банда. Стани рок звезда. Рок на живо с Paper Gems. Китари и барабани. От Felix Toys. Запознай се с веселите пинипон с различни прически. С влюбен поглед пинипон на екскурзия. А тези са истински русалки. Да отидем с пинипон на пикник. Ухаят на парфюм. Кои са твоите любими пинипон? Веселите пинипон от Фамоза. Това малко кученце е толкова игриво. Играй си с него, много е красиво. Лапичката му натисни. Дома е гладничко. Още направи раздери. Толкова е сладко. Опа! Той е твоето котре, което не расте. Rescue Pet, моят любимец. Ще си имаме малки кученца, но колко ли ще бъдат те? 2 или 3? Можеш да разбереш само ако си купиш Rescue Pets. Имаме си кученца. Rescue Pets от Комсет. Самби, самби. Хайде, Самби! Самби тръгва напред, щом чуе звука на свирката. Като го галиш, той кима с глава и маха с опашка. Разходи го добре, а после му дай кокълчето. Той няма да позволи да му го отнемеш. Самби е най-доброто куче на света. Моето куче Самби. Моят най-добро